Continue pulling with your hands. Yes. Keep pulling. Yeah, that wasn't comfortable. Точно ще наче се справиш. Чакай. Виждаш ли обаче? Пусай ростта хубаво напред. Това е за ролинг. Още колко можеш по-напред. Не, я дръж отгоре. А така. Дай. Ела при мен, смелчага. Стопай тук. Виж кой де? На където отиваме на там гледаме. Браво, до сега са гледаме. Давай, давай, Юх, да му се обадаме. Да, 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 напритиме с ръчички, да, така. Браво. Тъпвай на крачета, те са по правички. Три, това за чичи. Сега се точваме по средата. Давай, на шоли. Браво. Айде, предпадли ръчичките. А, така. Мерси. Давай. Браво! Супер си, машина! Браво! Супер! И сега перфекто! Сгома, дуе вас! Браво, дърпай ролката! Дърпай ролката, а така още! Ай, сега около дървото минава! Минава и така около дървото! Браво! Браво, айде сега дръпни ролката! Дръпни да мини металната пластина! Давай, давай. Да. Чакай, сега, чакай. А, после. Добре, да. Отстрани, да. Няма да го развързваш. То ще те дърпи. Там минава... Ръжето минава и тенка. Давай, двете ръце. One hand, other hand. Оп. It's okay. It's okay. Кой че не си мал? Бързай.
First one hand, then leg, then other hand, I think. It's gonna be easier. Hand, then leg. Браво! Игър, те ти! Как викаш, като караш гол? Айде! You're Ninja Warrior. Може да седнеш малко, ще починеш, защото момчето преди тебе не е минал. Ние ще дойдем на сянка. Да, после като стигнеш ето тук. Най-нагоре. Да, и това настърни става и другото, и другото веже. И другата ръка. Точно. Така ли е добре или не? You can do it. Slow, slow, slow. Do whatever you gotta do. Slow. Спокойно, бързаш. А. Бързаш. Е, браво на тебе. Ама бързаш го, знаеш. Дръпни го се. Чекай. What's going on? Виж, само се пусни на дупето, да видиш, че не можеш да паднеш. Окей. Можеш само да му покажеш, че не можеш да паднеш. Седни спокойно, седни. Дигни краката. Дигни краката. Пусни краката от земята. Пусни краката. Кликни. А, кликни и двата. Само да усетиш, че седалката държиш. Държи те, бата, давай си. За да видиш как е просто. Без да те пускаш, само да се усна седалката. Само седни на седалката. Седни, бе, дете. Чуй ме с ушите. Седни, седни на седалката. Да, тя там де. Ето, това е. Ай, стъпай сега пак долу. Ето, видя ли?
Е, така ще седиш просто. Дали както да застъпата в начало деца издърпа? Същото е като на думата, в парка обаче е високо. Същото е като на думата, едно камено. Само че на гумата можеш да паднеш, а тук не. Моля те, пробай. Искаш ли това момче преди теб да ти покаже как? Добре, ще взе. Я знаю как. Пойди се пак назад, горе. Мамо, да? Това вече ми се чува и чак толкова много гадно. Степи горе, искам да гушим дървото. Това може да помяваме и така напред. Сега ще видим. Не, мисля, че напред няма да може. Мисля, че имам шанс, ако искам. Училище ще трябва да се запишем в скалка. Не искаш. Добре, ще се запишем. Не може. Няма страх. То не искаш, няма. Дай там да отиеме. Да, то държа. Няско, това е ще насъмва. Три. Напред, напред. А, така. Три. Е, това е най-якото. Я ли колко е лесно? Само се пусто. Трябва да се видиш краката. Ли, дали се пусто. Само стиши чакате. Окей, я стейте.